Айде да пред... Да, да, точно така. Поздравление. И сега да обявим втори рунд. Ето това е то. Чудото на телевизията. 3 секунди и всичко е наново. Вкарваме свежи попълнения, които гостите сами са си избрали и причината е само една. Следва куизът, който ще реши всичко. Значи до тук дръпнахме, сега ще трябва да дръпнем още повече напред. Цветя и рози за подкрепата в женския отбор. Звездата от Татковци, Жаклин Георгиева. И при мъжете влиза още един татко от Татковци, Стоян Дойчев. Така ли е в сериала? Моля, че сте така много ли се изявява? Много е накъсно, аз често му скастрям крилата. Нали? Това е положението. Ноша Марчи. Да. Жаклин, ти всъщност в сериала Татковци ти си съпруга на Радо, който всъщност е Стоян, нали така? Ами да, първо съм била любовница и сега съм съпруга за щастие. Ей, пораснала ти работата. Пораснала ми е работата. Да. И кое му е най-силното качество на татко Радо? Ами много лъже, ама то не знам да ви качество. Да, много умее да лъже. Стояне, ти така в живота такъв тип ли харесваш като Жаклин същите? Така късно, изкъсно да те държат. Като жени по-скоро, защото не вярвам Жаклин да е такава и в живота. Ами не, не. Мисля, че не е точно така ситуацията при мен. Да, ето виж, аз първият въпрос, като дойдоха те двамата, беше целували ли сте се? Те викат не. Обаче вие поне целували ли сте се в Татковци? Всичко сме правили. Аби общо зато трябваше много бързо да паднат границите. Началото беше такова неудобно някак, да. Но след първия шамари вече всичко се стана. Даже още на кастинга му залепих един шамар. Хулите шамаров, я кажи сега, преди сериала вие не се познавате? Не. Преди сериала не се познавате и затова просто трябваше с един шамар да скъсите дистанцията мигновено. Кажи ми, тя хулите шамаросва или трябват репетиции? В смисъл по няколко пъти трябва да го репетира, за да и се получи хубаво. Даже понякога така, аз вече с някакъв инстинкт. Предпазвам, обаче тя ме догонва и хубаво си ме удря така както трябва. Тоест не мога да избягаш. Никакво бягане няма. Да. Тежката ръка в Татковци. Добре, освен в Татковци, къде можем да ви гледаме още? Гледайте Сърцето на машината. Това би трябвало да излезе сега есента, филм. Мартин Макарев, режисьор. Ми ще се получиха интересни неща. Очаквам още няколко проекта да излязат, но още нямам знание за това кога ще се случи това. А като представление? Като представление заповядате в Куклинен театър. Да, най-хубавото. Да. Да. Абсолютно да. Добре, вижте какво момчета и момичета. Дадохме заявка, между другото ние сме дръпнали малко. Имаме преднина, много ти се моля за чечелиме с цялото. Значи, правили ви впечатление какви хубави, скромни момчета и момичета сме събрали днес тук? Това, колкото не ви се вярва, е мармалад. Мъже срещу жени. В първите два рунда нищихме темата за това кой по-често прави първата стъпка. Мъжете или жените? Изводът е един. Всеки се натиска на хубавото. Верно е, всеки се натиска на хубавото. Много хубавото много често се дърпа. Сега обаче ми обещайте, че никой няма да се дърпа, а всичко смело ще се хвърли в боя. Нашият отбор е двете неустоими дами от Татковци, Стефани и Жаки, плюс аз. Нашият пък са двама татковци от Татковци, Филип и Стоян плюс аз. Всички ние се хвърляме в куиза. Всеки отбор трябва да отговори на няколко въпроса от всякакви области. Отборът, който има повече верни отговори, печели две точки в този финален рунд, който е решаващ. Да, между другото, Иво задава въпросите към нашия дамски отбор. Аз пък ще питам мъжете и след като чуем въпроса, всеки отбор ще има по 40 секунди да си обсъдите нещата и да изберете една от предоставените 4 възможности. Готови ли сте? Ние ви даваме възможността, вие да сте пред. Задавай въпроса, ние сме готови. Шат един шамар за теб. Добре. Не, той е хубаво, тя го и догонва. Тя го и догонва. Аз чу, дали да не си сменим местата, защото да не... Така малко по-дълго да разстояваме. Да сме по-далече. Добре ли сме? Добре си ми. Слушайте, мили момчета, внимателно първия въпрос. Първата реална сделка с виртуалната валута биткоин се случва през 2010 година и е на стойност 10 000 биткоина. С тях е купено две големи пици,
круиз за двама в Карибския басейн, ръчен часовник, билет за концерт на Селин Дион в Лас Вегас. Аз това го знам. 40 секунди имате. Като знаеш, кажи го. Ама, искам просто да ви чуя какво разсъждавате. Аз знам за историята как преди много години някой си купил пица с биткоин. Добре. Обаче 10 000 се струва много. Не знам, не е ли някакси много, много физическо пицата? Не е ли по-добре някакси човек, не е ли по-възможно да си купи някакси билет, който би могъл да е по-не физически? Аз искам да слушам твоята логика. Знам, не знаеш за пицата. Той знае за пицата. Той знае за пицата. И аз вече знам за пицата, но според мен е концерт на Селин Дион. За какво си похарчиш биткоините, освен за концерче на Селин Дион? Само трябва да уточним, че 10 000 биткоина струват днес... Колко? 400 милиона долара. Точно така. Точно така. За 400 милиона долара този човек беше закупил две големи... Пици! Да видим все пак дали това е верния отговор. Браво, браво, момчета! Значи, повеждате се едно. В историята на пиците. Да, между другото, към този момент 10 000 биткоина са били сравнявали на около 40 долара, така че сделката към онзи момент се изглежда горе-долу реална. Ето този човек се казва Лас Ханиец и сделката не е била реална. Тоест, и те имат ето този ден. Да. Сделката, макар че не е била директна продажба, тъй като пицарията не са приемали биткоини, той ги дал на един приятел, по неговия приятел купил за 40 долара тия две семейни големи пици, но тъй като това все пак се смята за първата реална сделка с участието на тази валута, този ден, 22 май, се смята за биткоин пица дей. Колко биткоини имаш ти, Иво, за да те... Ето просто да прислушам аз тебе, да? Не. Не. В едно друго икономическо предаване ще си говорим по тази тема. Следващия въпрос. Добре. В началото на тази година, хората не трябва да знаят. Да. В началото на тази година полицията в LA задържа 6 души за вандалска проява. Какво направиха те? Разменяха си голи ласки в стъклена шатра, маскираха се като вируси и танцуваха в град Корона, пуснаха червена боя в 12 градски фонтана или сложиха гърди на надписа Hollywood. 40 секунди за поведението. Значи това там е Холивуд, нали така? В смисъл това не прилича. Ма те там как ще се стигне, защото не е ли трудно да се сложиш? За да е по-скандално, аз залагам на първото. Но, разменяха си голи ласки. Много актуално ми звучи за... Случващите се. Там, че май няма да ги... Или за вирусите. Как се разпространява? Въщетите не могат така да си ходиш гол. Там не така ли? Еми така си мисла. Като вирусите... Не, това за вирусите не. Пуснаха червена боя в началото на тази година. Това за последното го изключвам тотално. За гърдите ли? Да, аз съм или за първото, или за второто. Град Корон. Ама къде е град Корон? Те имат спорта. Според мен са ласките, защото по някакъв начин са били... Не може да. Или забранени. Не, бе, дайте на короната да заложиме. Добре. На короната, дайде, да. Бе, номер две, маскираха се като вируси и танцуваха в град Корона. И нека да видим кой е верният отговор. Сложиха гърдина. Веднъж не е град горе-долу. Историята е следната. Надписа в Лос-Анджелес няколко пъти е бил преправен. Не само на Холивуд, но и на Холи Уит. Те са го преправили, ето виждате снимката на Холи Буб. Защото ето тази женичка, редактор на едно еротично списание, имала причината да обърнат внимание към рака на гърдата и затова те правят хубаво, тази идея Холи Буб, да. За да може да акцентират. Шестима души са задържани и ето виждате Холи Уит, когато те се опитват да обърнат внимание към легализиране на тревата и нейните... Там цели е легално. Вече е, предимства. Но преди не беше легално. Хората са били арестувани, когато има дори и 1 грам трева. Добре, следващия въпрос всъщност няма въпрос. Искам да гледате едно видео и след това следва въпроса. Моля, видео. Виждате ли ги тези деца? Да. Така, трябва да отговорите на следния въпрос. Тъй като това видео е снимано в Уганда преди няколко месеца. Коя песен пеят децата? И сега, ето и следните. Ето, другарката излезне да подреди нещата по друг начин. Другарката, да. И възможните отговори са: песента е Heal the World на Майкъл Джексън, Уганда, страна на красотата, което е химнът на Уганда, Една българска роза на Паша Христова и Джингъл Белс, коледна песен. Кой според вас е верният отговор? Аз това го знам, три е. То няма как да не е три. Да, и аз съм за три. За една българска роза? Да. Защото жената, която излезе, е бяла. Наш човек е. Тази жена е просто наш човек. Тя се носи българското село. Няма значение. Да.
Да, това ли е? Аз не знам. Аз се познавам тази жена. Тя се казва Евелина. Не, няма. Аз не го вярвам. Тя се казва Евелина. Една българска роза паши Христа, това е. Това е, това е. Толкова убедителен, че аз му вярвам. Това е. После шамари. После шамари. Приемате ли го този отговор? Това ли ви е? Я все пак може да е Хилда Лорос. Видяхте ли го темпото? Те може да е ремикс на една българска роза. Те не бяха много верно. Да, те бяха. Да. И последно какво? На българска роза от нас. Аз съм супер близа. Нека тя да ти напомня. И отговорът е... Сърмашния си глас. Три една българска роза. Три една българска роза. Браво! Боже, как рязко дръпнахте. Тази жена, че казва Евелина, наистина. Я да се казва Евелина. Да го чуем. А виж, даже тениските ми са звезда. Да, да, да. Нали? Трябваше да видите и тениските, защото те са с българска шевица. Историята е велика, между другото. Децата много хубаво пеят на български. Аз на първи път, като го чух, много се очудих, че те имат толкова правилно да пеят на български. Ето и другарката казва. Ние си категорично отговорихме за секунда. Да. Освен на една българска роза, децата пеят и Облаче ли бяло, а също така и Моя страна, Моя България, играят български хора и народни танци. Изобщо много са добри. И всичкото това нещо е свързано с фондацията Усмивки за Африка, която е организирана от Даниел Делибашев. Много е готина историята, защото през 2017 година човек събира средства и решава да, да занесе компютри в Уганда на децата. Обаче, когато отива там, се сблъсква с някаква адска действителност и вижда, че всъщност компютрите са последното нещо, което може би им трябва. Те няма какво да ядат. Сменя си концепцията, създава фондацията Усмивки за Африка и започва да снабдява децата в Уганда с храна, с медицински консумативи и, разбира се, и с техника и въобще помагала за училище, така че изключително помага фондацията Усмивки на България за Усмивки за Африка на тези деца. В знак на благодарност те решили да разучат български песни, български танци и ни го изпращат на нас, което е много готово. Да. Така, 2-0, да се стегнем. Стои си попадаш в Уганда и ти говорят на български. Какво става, ти казва? Да. Слушаме, Иве, действай. След пенсионирането си, Ангела Меркел ще има право на пенсия от близо 15 000 евро. Това е! До животна лична охрана, федерален имот, гравирано име на стената на Бундестага. Да. Знаете, според мен всичките неща ще ги има, ама добре. Има голяма вероятност, защото много така подвеждащо. Аз четох, защото мен наистина ме шокира високата стойност. 15 000 евро. Аз съм със сигурност това съм го чела. Може до голяма степен да има и до животна лична охрана. Нямам представа така, както българският президент и си има лична охрана. Федерален имот, едва ли. Радост, аз искам да чуя как разсъждават дамите, твоите колежки. Аз със сигурност даже мога да заложа на четирите, но съм по-скоро за първото. Не, това съм чела, гаранция ви го давам. Сега другите неща, ако... А даже веднага на парата се хвърли. Аз ви чуя за пенсията. И що ме в евро? Чакай, да чуем Адаша какво говори. Пенсията, категорично. Отговор номер едно, пенсия от близо 15 000 евро. Иверният отговор е... Точно така, пенсия от близо 15 000 евро. Браво, Дани! Отсрамихте се! Да. Имате един верен отговор. Наистина много интересно, че германският канцлер Ангела Меркел ще получава месечна пенсия от близо 15 000 евро. Солидната сума се натрупа заради дългото ѝ пребиваване в Бундестага и работата като федерален министър и канцлер. Госпожата няма от какво да се оплаче, защото по принцип средната пенсия в Германия е грубо около между 1000 и 1200 евро. Но интересното за нея е, че тя като голяма е осиновила пингвин, а като малко иска да стане състезателка по фигурно пързалене. А с първите си западногермански марки, знаете ли какво си е купила? Не. Тя след края на ГДР. Е, това искам да ми кажеш. Какво си е купил госпожа Меркел с ГДР-ските марки? Никой няма какво предположи. Не. Чурпогашник. Тя си купи Дюнер. Тя за това така е настроена позитивно към мигрантите. По този начин. Виждаш как ги приема. Има ли мигранти, идвайте. Ето, нали, тя твори границите. Вече на месте на шиш. Да.
Гледа на тях като на дюнери. Слушайте сега внимателно. Слушам. Хубаво е да сгрешите, за да напреднем и ние след това. Шоколадът е едно от най-големите изкушения на света. Какво е шоколадов космос? Десерт измислен в чест на мисията Аполо 14, пространството непосредствено до Млечния път, многогодишно цвете, детска игра с малки топчета. Шоколадов космос. Те, е сега да ви видя татко си, дето нито един от вас няма бебе или дете и да ви видя какви играчки сте купували. Много лошо. Но. Паднахме в лошото. Познавам съм, че следствено Млечния път. Това е много очевидно. Това няма да ми питате. Да. Детска игра с малки топчета, това трябва да са кортации. Това ще го нарича шоколадов космос. Да, иначе, обаче... иначе, трябва да отбележа. Сега, детска игра да се нарича шоколадов космос и да е с малки топчета. Децата отдавна не си играят с топчета, играят с телефоните не, и на тази се казва. Другото е много банално да наричаш някакво пространство до Млечния път шоколадов космос. Въпреки, че що не. Да махнем мапа от 14, ама, а? И 1, 2, 3 или 4. Какво ще кажа за тази детската игра, бе? Или какво, какво, какво? Едно, две, три или четири. Дайте ни малко, още малко време. Малко, малко време. Филипе, няма никакво представа. Денски. Дайте да хвърнем топче или нещо из етора. Какво правим? Момчета, да си получите една служебна загуба. Четири, детска игра с малко топчета. И верният отговор. Добре, това! Нищо не казахте, нищо не казахте. Точно ние ще да кажем същото. Сега ни изравниха. Аз ще да кажа пространството до Млечния път. Аз бях по-скоро за десерт. Еми, всичко друго, но не и това. Достатъчно далече сте били и тримата от северният отговор. Слушайте сега, това е шоколадов космос е цвете, което е известно със своите венчелищата. Те са ето такива бордо към шоколадови и характерното е, че това цвете мирише на ванили и шоколад, както са шоколадови. Шоколадовите бомбони. Той е многогодишно и в Мексико се среща, някъде достига максимум до 90 см височина. И така е много харесано и интересно цвете. В интерес на истината, не знам, ти, Иво, си готвач, знаете, че има много ядливи цветя. От глухарчето, от листата на глухарче се правят салата, от цикорията се счита за заместител на кафето, между другото. И не знам дали си правили кафе от цикория, а пък стъблата от лотос служат, могат да се използват за правене на супа. Не знам доколко сте вещи в всичките тези неща, но шоколадовия космос ни дава шанс ние да напреднем рязко в играта. Слушам следващия въпрос. Камино де Сантьяго е един от най-легендарните поклоннически маршрути. Счита се, че поклонникът го е преминал успешно, ако е пил вода от 11-те извора, минал поне 100 км пеша, 200 км с велосипед или на кон, спира на едно място за не повече от 8 часа, носил сам багажа си. Аз съм го правил към. Значи, вие би ходили ли сте? Аз не, обаче мотовчетка ми скоро ходи и беше на някакъв... Ним подсказвай! 800 км, нали? Да, и си го изминал. Сега, обаче, значи, според мен може да има някакви избори по пътя и трябва да ги минеш всичките. Това е единия ми, според мен, верен. За спирането също е много важно, защото на въпросните спирки не трябва да спираш на случайни места. На едно повече, за не повече от 8 часа. Мислиш ли, че е това? И другото, носиш си сам багажа си. Не може и... Това е задължително. Никой няма да ти носи багажа. Добре, значи или едно или три, така ли? Ами... Те спът по едни вили, по едни на кола, по 20 000 човека. Да, да. Е, така е това положение. Филип сега каза, че това път... Не, бе! Не, пешачката е. Не, пеша е. Значи едно или 8. Кое е? Пил си вода от 11-те извора. Аз съм, може би, за това едно. То не е за време. То не е за време, май, цялото това нещо. Не е за време, но времето ви мина. Да, добре, ние сме за време. Едно. Едно пил е вода от 11-те извора. И нека видим верният отговор. За съжаление, едно. Идове! Трябва да минеш поне 100 км пеша. Филип, обясни ти за това, защото ти си го правил, какво се случило. Аз не знам верният отговор поради следната причина, че ние багажите сами си ги носихме. Че карахме всеки ден поне по 100 км, имаше един ден 220 навъртяхме. И всъщност, когато започнеш Камино де Сантьяго, си купуваш един паспорт и ходиш и ти го подпечатват. Има ни определени хотели, както тук е с тези туристическите обекти. И когато стигнеш там пред катедралата, отстрани се ходеш, отзад зад нея се отива и отиваш да ти заверят печатите и там удостоверяват, че си го изминал. Така че не знаех, защото само 100 км при нас беше от 900 км. Само пиан ти с кой го извървя пътя? Бях с колело. Ама сам ли беше? С един приятел. А за колко време? 8 дена, 1000 км.
Ние почнахме от Биарит, Франция и горе по Камино Норде се казва, горе по океана и слязохме долу вече на... Спортист. Добре, човек. Това е много интересно, но ти пил ли си, е тук имаше една снимка, от един фонтан, където от едната страна тече вода, а от другата страна тече вино, което се дава единствено на тези хора, които правят Камино де Сантьяго. Само те имат правото да пият от тази вода. Айде сега още веднъж, моето момче, да пиеш от виното. Също така, не се знае, защото Лили Иванова никога не е казала за тази Камино, дали се посвещава на този човек, който е правил Камино, или на времето. Не се знае дали е посветено за това, но се казва, че в една мексиканска народна песен тя е пяла за един пътник, китара и любов. Това, което знаем, е за Камино. Сега, трябва ни малко време, между другото, за да напреднем съзнанията. Това е Мармалад, Божественото вини, а това е кулминацията на деня и последните решаващи въпроси от квиза. Гледам много ти порасна работата на теб, рязко за ние рекламе време и издължи крак. Да. И той през цялото време се беше разкрачен. И просто... Събрах ръката един до друг, така. Внимавайте, момичета, защото е сега рязко ще дръпнем и ще победи в цялата работа. Слушайте, момчета. Слушаме. Предпоследният ви въпрос. Кралицата на Обединеното кралство Елизабет II е една от най-популярните личности в света. Какво не притежава тя? Собствена земя, телевизор, колекция печати или паспорт? 40 секунди. Знаеш ли го? Паспорт. Аз според мен е собствена земя или паспорт. Да, истината е, че от кралското семейство никой няма паспорт. Никой не се идентифицира поради проста причина, че те са кралска особа. Кралските особи няма как да носят ЕГН. ЕГН носят само... Пролетарият. Абсолютно. Аз, ние, вие. Да. Качихте се на трупчета и бързо поминяхте, а? Вижте как... Добре, наистина ли смятате паспорт? Абсолютно съм сигурен. Еми, значи номер 4. Номер 4 паспорт. Нека да видим верният отговор. Браво, момчета! Много ще излагам и лични карти носа. Вие на всяка трябва да знаете кой съм аз. Ето така си говори, принц Хари. В интерес на истината, кралицата няма паспорт. Но това, да, което е, може би не знам това за кралицата, го знаете, но не знам дали знаете, тя всъщност издава и разписва всичките паспорти на гражданите на Обединеното кралство. Тя също така няма и книжка и ако седне да шофира автомобил, няма да я спрат или няма да изземе книжката, защото книжка няма жената. Това е друг въпрос, дали изобщо някога се качва в кола, за да шофира. Качва се. Да. Тя много добре шофира, между другото. Знам, че много добре язди, но не съм абсолютно сигурна дали шофира добре. Даже имаше видео преди 3 или 4 години, как отново извършва това нейно любимо хоби да кара кола. Да кара автомобил. Тя не е ходила на стандартно училище, обучението е преминало през частни учители и също така получава заплата. Нейната заплата всъщност е субсидия, която получава от своите граждани, разпределена на всички граждани, годишно плащат по-малко от паунд в полза на кралицата. Също така кралицата, между другото, припечелва от конни надбягвания, тъй като конете й са печели над 450 победи имат и около 9 милиона долара е припечелила от конни надбягвания. Така че да не я мислим, кралицата си е добре. Обича си я, получава си заплата жената, ходи си без паспорт, всичко и е точно. Това бе това, мисля, че беше годишната сметка за топ. Еми... така че... Отклонете, покрива сметката тока. За тока. Да. Това е положението. Добре, слушайте сега, Дани. Морските кончета, да. Морските кончета са от най-атрактивните морски обитатели. Кое твърдене за тях не е вярно? Мъжките раждат малките, изневеряват си, нямат стомах, хранят се с себе подобни. Никаква идея. Това ги ударихме. Това за изневярата... То, мъжкият ражда малките, дали да може да се обърнати нещата? Ами мисля, че може да. Да, кое не е вярно. Не е вярно то, това търсим. Да, мъжки ражда, изневеряват си и имат стомах. Според мен е, че мъжки ражда малките. А? Ма как? Те са... Какви не са? Какви едно ражда? Или две. Освен някакъв обърнат процес на оплождане? Не. Не, каква? Не, някак. А според мен е мъжките... Добре, айде да заложим на едно. Я. Или? Кое не е вярно. Не е вярно, че мъжкия. Изневерява си. Може да изневеряват си, защото веднъж и край. И нямат шанс за втори път. Ама не е вярното. Да. Не е вярното. Кое не е вярно? Кое не е вярно? Ми не е вярно, че си изневеряват. Искате ли две да заложим? Тоест, за вас е абсолютно окей да се самоизяждат. Мъжкия да ражда малките. Храните са себеудобни. Това ви изглежда много адекватно, нали така? Кое? Казахте вече. Нека да видим кой е верният отговор. Кой посочихте вие? И две изневеряват си. Да. Аз нямам проблем. За съжаление.
Верният отговор е 4, защото морските кончета по никакъв начин няма как да ядат себе подобните си. Защото? Защото те са си морски кончета. Те ядат водорасли. Те не ядат... Не, бе, те изобщо пърхат отгоре. Те са те много красиви. Те пърхат отгоре, но те не ядат себе подобните си. Те се хранят с едни малки... Мъжкия ражда. Няма проблеми за мъжкия да ражда. Да. Те, Дали, аз през цялото време си мислим за водни кончета. Сега. Морските кончета, не водните кончета. Морските кончета. А, женската снася яйцата в джобчето на мъжкия и мъжкия ги ражда и те са абсолютно копия на родителите си. А, те не могат да плуват добре, затова винаги трябва да се закотвили някъде. Я на водорасло, я на някакъв там... С опашчицата. Да, или някъде, където им е удобно да си се закотвят. Имат... имат изключително проста храносмилателна система и затова трябва да се хранят непрекъснато, за да може да се поддържат живи, защото нямат стомах. И другото, което е, те, папка яка. Те изневеряват във всеки един удобен момент. Тоест, те ако срещнат друг партньор в момента, в който се търси, нямат абсолютно никакъв проблем за това. Ти си раждат аз явно често, щом така изневеряваш. Не ме е интересно, като мъжка ражда и после си изневеряват. Там, как е това с кой пари прави първата крачка? Това е много добър въпрос. Много първи крачки има. Да, всеки, много който първи крачки. Ми, момчетата с най-голямо джобче. То горе-долу се покрива и в българските традиции. С по-голям джоб. В аналог. Да, има такъв аналог български. Между другото, не седат добре нещата за нас, но айде сега надяваме на много зле сме. Ай, сега трябва те да загубят, ние да спечелим, за да имаме някакво. А какво ще имаме? Още по един въпрос. Слушайте сега, момчета, пети въпрос. Да, сега се е просто. В началото на 90-те години волейболната легенда Любо Ганев е с отбора си в Бразилия. Оттам той си тръгва с сребърен медал, раздробен глезен след прострелване, бразилка, нова цветна прическа. Кое от четирите е вярно? Кажи го, Филипе. Айде. Аз ако съм, ще тръгна с жена. Защо, бе? Не да знам. Ако беше на него място, бразилка ще да си вземеш за България. Бразилките. Ма това е в Бразилия. Аз може би залагам, защото Любо е голям човек и е заплаха за повечето. По-скоро някой да го е прострелил. Ама всички щяхме да знаем за тази история. Да, бе, да. А тя може да не е разказвана. Не, бе, не знаете ли жена му бразилката, бе? Не, бе. И тя ли Ивайло? Ивайло, бе! Аз познавам един от мусин, така че единият мусин е от българка със сигурност. Не, той не може да е бразилка, нова цветна прическа. Това не е ли много обичай? Това се бяха много по-малко. Ти кажи нещо сега, без да се съпротивляваш. Аз миналия път, като казах, момчетата ме не чуваха. Слушаме вашето предположение. Решение. Чакай, бе, как бразилка? Ти за кое си? Без за жената. А, бля, убеди го. Щом двамата са за жената. Не, щом, ти кажи. Ти си преценима бразилка, кажи. Добре, бразилка. Сребърен медал, бе. Нека да видим верният отговор, колко хубаво. Имаме шанс. Сребърен медал. Сребърен медал. Верният отговор е... Разбърен медал. Мислихме го, отхвърлихме. Слушайте, ти ми каза, нали? Много стрелят в Сао Пауло. Аз знам, че има голяма престъпност. Страшно висока престъпност има. Любо Ганев отива там, играят. Вечерта решават да отидат и да се разходят из улиците. И Любо Ганев е с часовниче Касио. Нали, знаете, отива с селките през 90-те години. Значи минават някакви, много харесват цялото това нещо. Единият му казва, дай си часовника. Любо тръгва да му шибва един и да, нали, да се разправя с цялата тази история. Обаче не щеше от другите бандитите, били повече от един някаква групичка, вади пистолет и стреля. В момента, в който Любо чува, че се стреля, без изобщо да разсъждава повече по темата, драсва и бяга с всички сили да се прибере в хотел. Когато се прибира в хотел, всъщност вижда, че целият кърви и му е ранен на кръка. За негова радост обаче, когато го превързват, лекар е установил, че самият куршум не е засегнал коста. Превързали го, промили го, позакърпили го. Така и хайде в България. Не, хайде в България да се прибере. Двама приятели, да, които им се случи подобно нещо в Бразилия. Но наистина в Бразилия имат огромен проблем с престъпността, защото всички ход много въоръжени. В цяла Бразилия има около 16 милиона въоръжени единици, от които 14 милиона са на частни лица. Значи, частното население е по-добре въоръжено от армията. Представете си за какво става въпрос. И причината хората да се бият непрекъснато е много голямото класово разделение. Не могат да се справят с този проблем. Това беше последния въпрос към момчета. А уж президента българин. Аз ти казах. Това беше... А и то може би така, защото президента е българин.
Виж, какъв хубав човек, как ще се за българите само с добро и само с хубаво. Да. Хайде сега да чуем последния въпрос. Eminem е един от най-продаваните музикални изпълнители на всички времена. Негово е и следното постижение. Първото видео заснето в един кадър, най-късото парче 7 секунди и половина, концерт, на който са присъствали само жени, или 4 най-много потребени думи в една песен. 40 секунди. 2 или 2 или 4. 2 или 4 съм аз. Една песен. Да, ма бастараем се, ще се как. Джибачу, тук. Мислите ли? Аз се сетих да бастараем се. Или 2. Първото видео, което казвам. Заснето в ландшот. Сега това, ако те го спечелят, за мен ще тръгваме. Най-късто парче и най-много пълно. Ти го печелим от всеки, печелим, защото няма да успеят. В интерес. Мислим, че един от най-добрия раз, сигурно. Най-много потребени че за думите. За думите в чест? Еми, думите или двойката. За каква двойка? Най-късто парче. Е, някой за пълно значение е все. Едно, две, три. Това е пълно глупост. На четири, аз би заложила на четири. Да, казваме номер 4. Най-много потребени думи в една песен. И това е верен отговор. Yes, yes! Най-много потребени думи в една песен. Браво сега на нас. Ви, съобщавам. Той се застави. Той влиза в рекордите на Гинес с най-много потребени думи в една песен. Песента се казва Rap God или Rap Bok. Гледана в YouTube над 1 милиард и 200 милиона пъти. За тези 6 минути Eminem изрича 1560 думи. Това означава 4,28 срички в секунда. А феновете дори не могат да разберат какво пее в текста, затова са принудени да влязат в интернет и да прочитат какво говори в тази песен човека. Субтитри му трябват. Субтитри, да. Ето, чуваме части от тази песен. Виждате ли? А? Сигурно не сте го слушали, обаче вижте интуицията до какво води. А, да. Доктор Дре. Да. Това е положението. Но, в... Я повтори какво каза той. Повтори ми. Само хубави неща. Сега ще повторя. Majesty, което е следващото парче, това са 10,3 срички. Тоест, всяка следваща подобрява рекорд. Да. 10,3 срички в секунда. А най-новото постижение е парчето Godzilla, където той има 229 думи за 30 секунди или средно 7,6 думи, 11 срички в секунда. 11 срички в секунда. Това е положението. Аз не мога да кажа. Искате да видим резултата, защото това ти беше последният въпрос. Това беше последният въпрос. И сега, нека да видим кой побеждава днес в епизода на Мармолад мъже срещу жени. Не бе! Пак ли бе? Пак ли бе? Момчета, наистина ли? Идвайте, да момичета. Не, това... Какво се случи? Аз искам да ви кажа, обърнаха се нещата. Супер ми е неприятно, но трябва да признаем. Как така се случва, бе? Защо се така за нас не се случва? Поздравления, по-добри бяхте. Ето, Мармолад, ще ви изведете. Да ви стане хубаво, да ви бъде приятно. Благодаря ви, мили хора, че ни бяхте на гости. Да ви бъде... С много красиви татковци и майки. Точно така. Казвам честно, всичко ми е наред, особено когато бия наред. Понякога и мъжете побеждават, но това е защото сме великодушни. И просто е така, не искаме да ги депресираме и да им точка тук. Точката, ме е така, абсолютно. Да влачите Мармалада. Да самочувствие. Днес, да. Днес съвсем умешихме ефира от Мармалад, станахме Мармаладът на татковците, а татковците станаха на Мармалад. Бъде